тяхната сигурност и за съседно се проверява това. Сега вече е ред да се подготвим за шоуто, което ни предстои следващите 7 обиколки. Сигурен съм, че ще бъде много напрегнато на трасето. Искам отново да ви припомня, на автомобилни състезания при инциденти се грижат единствено съдиите по трасето и никой друг от публиката. След навлизане по никакъв повод на трасето, тъй като е там много изигурно, всичко може да се случи в следващите 7 обиколки. Бъдете много внимателни и след края на серията в подхода към боксовете. Тези от вас, които водят със себе си малки деца, нека ги държат за ръце, защото в такива моменти наистина децата подхождат емоционално. А сега остана да довършат съдиите на обратния завой от първия шикан. Обръщението, което беше независимо от видимо е любимата на сектора с близост до минут на по-слаб. старт финала. Аз съм много друго обаче, не мога да махна сега. Смете. Аз съм среден съм. И аз мога да махна. Давай, смете, да посрещат участниците в финалната състезанията в Купа Тревени 2009. 7 обиколки за Геннадий Викторов и Румен Стояна Попов сега там се намества. Стояна атакува и печели за сега позиция пред основния си конкурент за
разликата в генералното класиране. И така, виждате какво се случва, наистина, и така, тук е много сериозна. Геннадий Викторов продължава да води Стоян Апостолов, поддържа втората си позиция, мъжка битка, Петър Петров се движи. Геннадий Викторов води. На голяма дистанция Стоян Апостолов. Вече дистанцията между първите трима е доста голяма. Стоян Апостолов обаче е в позиция, която може да опита да застигне аудиторията на Стантей Криводол. Стоян Апостолов скъсява дистанцията. Георги Колки стотина метра преди края на серията. Той вече близо до Геннадий и единствено вече стотина километра. Геннадий Викторов вече е атакуван много сериозно от Стоян Апостолов. Румен Киров е плътно за тях. Една грешка на първите двама може да донесе титла на Румен Киров или Стоян Апостолов. Още около 800 метра до финала. Аз бия съм цяло сериозна битка. Ето за това шампионата по раликрос има толкова много фенове, уважаеми приятели. Какво правят инструкторите на волана и наистина именно заради тях всички ние тук, за да ги аплодираме само след броени метри. Геннадий Викторов, Стоян Апостолов, Румен допуска грешка, продължава трети. Да видим как Геннадий и Стоян се разпределят първото и второ място. Геннадий, Стоян, Петър Петров завършва четвърти в състезанието. Любимата на феновете